Сега ще я преместим към нашия вратар. Взе вратара. Ето там вратара ни. Подготвя се и ще ви покажем днес как да правите най-хубавата тренировка с много приятели, с много хъс. Идват още хора. И вярвайте ни, нашия отбор е много силен, ама ще видим. Вчера паднахме и... паднахме вчера хора. Ама тя беха големи хора. 6-7 класа, ама много са трудни, ама давай. И сега ще направим, ще загреем и първо нашия вратар. Ние сме първо след tosния вратар, ама първо ще загреем този, след това този. Нашия вратар. И ето загряваме лека по лека. Ето нашия вратар. Ето. Загря. Браво! Ей! И да играем първо вратаря. И след това ще дойдат още хора. Чакаме още един. Нашия тренер. Айде, тренер! Айде, добре. Лайк. Нашия терен преди беше много малък тук тревата, но ние не тренирахме. Да. Какво намери? Намерих стинки. Колко? 1 лев. И това ще е много кратка тренировка. Чакаме още един. Писмете ходек ли? Да. И ще дойдат още двама тук. Ето загряваме нашия вратар. Вратарът ни много ради. Той участва в турнири. И който му може да го вкара гол, ще му каза и ева. Той вътре играе. Не, той беше другата... Миналата година той беше вътре. Тази година аз съм вратар, той вътре. Не, но той участва в турнири и който може да му скара гол, ще му каже ево. Много варди момчето. Моля да пуш малко. Ето, трябва да пауза. Пауза? Слушаме малко. Кратка пауза. Топката е свършена някъде и я намерих. Ела там. Някъде към там и... Абонирайте се за този канал и очаквайте от нас. Още доста много хубави видеа. Лайкнете. Тренировки да правим. Абонирайте се за канала. И камбанката не забравяйте. За да видите повече клипове от нас. Да ви, когато качим нови видеа, да ви съобщим. Да. И когато дойде още един човек, още двама. Павло. И сега загряваме малко полека вратара. Той май го чух идва. Загрява ли? Загрявам, брат. Во! Как съм лета? Вижте самолета. Идва войната. Не, бе, това е катера колама. Това е изкупители, бе. Да случи камерата към нас, да ви кажем, лека нашия вратар загрява, защото и така, как няма да загрява, вънка е много голем как виждат насам. Днеска времето е прекрасно. Времето е прекрасно за тренировки и очаквайте още много хубави клипове от нас. Надявам се. Надявам се и вас да ви харесват. Абонирайте за канала. Поставете лайк. Ангел, само оставите лайка, ще нещо? Кой да кажа? Учиме. Ето полека загрява. Кой загрява? Очаквайте не само за матч, за нещо друго, не само за матч, за трениране. Ще видите различни видеа. Да, различни видеа на екстремни предизвикателства. Ние сте такиви. Някакви дуели. Да, някакви дуели. Ще видим какво да направим. Още много очаквайте от нас. Имаме 2 топки и една за тренира нашия партньор.
едната